Здравейте YouTube, сега ще покажем нашето оцеляване на Майнкрафт. Аз съм Undefined, а той казай си ме това е. Мининяк. И да намерим ето това странно нещо. Не знам какво е. И аз. О, дърт. Yes. Че го намак. За да се събира малко такова дървена кирка се направя после една каблстоун. Добре. Защото искам мостоун. Аз отивам за дърва. Ок. И аз това правя, честно казвам, да събира мостоун. Да. Чай, ето крафтинга. Искаш крафтинг? Не. О, добре. Така, ето, мостоун, аз това, пишете в коментарите, ако знаете това как се нарича, аз не знам. Ти знаеш ли? Не. Какво да знам? Това как се нарича? Ние сме до него. Не е мостоун, другото. Не, това е някаква къщичка. Пак ще е. Добре, аз сега ще правя на стоун кирка, вече имам 9 каблстоун, ще направя на печка. Обновяване, вау. Има и стълби. Каблстоун стълби. Яко? Така. 8, сега ще се направя на една печка. Уху, имам печка. Сега учвам да видя какво има още в това. Мостоун да събрам. Ай, по-дадени от мостоун. Добре. Елай ти да събереш. Ще дам една дървена кирка. Но малко ми лаги. Чай ще тъпо направя. Аз ще се отправям лага през ория. Телепортнахта. Добре. Ето ти една древна кирка за мен. Тук този чест не знам дали има нещо. Не, няма нищо. Някой сгреди. Да взема честа. Ще не от полза. Тия куките за капане може би не трябват. Че може да не трябва, нали, така се активират тия капани с стрелите. Примерно ако дойде слами го пред хора си, идва някой зомби и се блъска в него, примерно. И така, разпределителите. Сега се оправя лага. Супер. Аз вземам разпределителите. Оцеляването. Аз вземам разпределителите. Мостоун събери малко. Аз дах една дървна кирка. Имам за сега къщата колко ще е блокчета, да знам колко мостоун събрам. О, това цели се. 5-6, да. Ай, ще събра... Оп. 40, ай, сега толкова са. Модстоун, може ли малко да ми дариш? Мостоун? Да. За какво че? Стоун де. Каблстоун, не сега ще събреше. Да ми ша, мърди се, сами гепаш. Сега ще ти дам. Дай ми 2. Да знаете, и купирам Парагон Спарко. Просто намерих в нета и си го сложих. Така, ето кирката. Кирка, кирка. Ти имаш камера, кирка? Да, вече се направих. Чай се направя даже една дървена лопата. Имам дървена лопата. Аз намахам така. И аз. Само да намерим изхода. Аз вземи само крафтинг тейбъл си. Да. Мисля, живеем на дърво. Да, и аз така. Аре, нали ще срами, бе. Да, и аз така, да. О, каквато дупка тук. Ти с тия дупки изкопани, бе. О, чест намерих, бе, ела, виж. Какво? Намерих чест. Браво. Също го видим, какво има вътре. Тук чуих с тия дупки и викам, ай, проверя тук. Даже наши грас блоки. Ела, идва го честа. Къде? Го долу. 13 айрон, 15 гълд, 10 кол, 2 съндъка, една дъбова и дай добре. И готови. Мърдни сега да взема този чест. И то. Айде да започваме, защото Да. да спомня. Някой дърво да намери по-голямо. Е това! Къде си? Е това тук. Оп. И само после ще съберем, ще направим една ножица и с ние ще съберем малко лияне. И ще се изкачим просто по листата, се изкачам. О, чай! Къде си мотор крия? Правя си една ножица, знаеш. Нещо модри. Правя си една... О, да няма вече монстър, Не знам. Кота удра.
Ай, мирно ти също натисках нещо и ми И все още му удря. гришна. Има мирно отдем нещо, ма гришна така. Натиска само, нали, пише нещо в чата. О, мислех, че е паяк. Пише само нещо да напише в чата. А? Телепортни му до тебе да сме Чакай, тя за малко. Почти съм готов с това, с хола до къщата. Добре. О, не, да бе. Телепортни ма. И ми стига една лиана да се скача нагоре. Булшит. Не се ми стига една лиана да се скача, сега ще взимам. Тук, о не, аз не забравя се. Ние тук може да забравим колко искам дърво. Нищо няма тимбър мод. Аз направих една новица да се забравя лианите на ративкам. Добре, вече сега ще телепортнеш чай. Готово? Тук си. Добре, тук ли ще сме? Абе, аз ти тук си ли ще се скачаш. Така, чай да уравним малко. Ай, по-надълго от листа. Добре. Извинете, но спирам дъжда. Нерви ма просто. Да ти дам лялен да се... Не бе, от листа ще бе! Не дърво. Добре. После трябва тъпа само преди, защото събирам листа сега. О, нищо ма, удари бе! Знам, паяк до тебе имаш. Къде бе? До тебе. Обсади, че няма да изглежда. Аз съм върху дълго растение, което... Тук ще скоча. О! Пак нищо? Да, тук скочих малко повече, ще мога да затваря, ама. Ти какво правиш, че съм тук с да чуят? Не бе, не чупи листата, бе! Не реши от листа. Дайте скачам до тука! Не ги чупи. Чекай ги събра. Така, до тук се изкачваме, бе! Аз имам ножица. Добре. И аз си от тук мога да събра малко. Ма той, че трябва да слизам тук по екстрим джим. Изхвърлим от сървъра. Изхвърлите? На ми изглежда, че още сървъра. Не знам, какво стана. Да не се крашнал ли сървъра? Не знам. Може би. Така, на ми изглежда, че още сървъра. Не знам просто. Майнкрафт крашна. Моите. Крашна ти Майнкрафта. Така по-става. А не е така